Опа! Аз съм на врата. Убит. Да не те стрелям през това. Не, аз не съм стрелял. Окей. Аз те бях от тук, Еми, ще гледам, викам, че ще ги изчакам. Добре.
Ударен, ударен. Абе, пичове! Ударен, извинявай. Ударен. Това не е от нашите, братле. Едва ти играче, ударен. Ти утли си. Аз мислех, че той ме стреля, викам, какво му стана. Добре. Давай, пич, флага, взимай, бързо! Бързо! Тичай! Няма да стане, хляво. Ударен съм! Имаше един пичага, оттам го удари. Нали знаеш като ударят към тия рефлекси? Леко подбираш така с ръка и нищо не казва. Аз тук си мислех, че ти ме стреляш. Не. Защото със сигурно пуска ме изплякане. Аз той викам, гледай го как мога. Аз ви чакам да се покажа да е такова.